Ами сигурно тая работа ще я... Да я довършам още. Така. Радио включвам. Обичам да слушам новини и коментари. Няма как, ние сме част от това общество. Нали, живеем в това време, правим съвременно изкуство, което остава в тази история, в тази страна, в този период. То не е задължително да рисуваш само някакви политически неща, нали? Но въпросът е, че то трябва да е актуално, да е съвременно. Трябва да е разбираемо, с език разбираемо от това поколение, с което ти живееш. Аз работя това, което ми харесва, това, което обичам. Не държа на този пазар. Важно ми да направя в рамките на моя кратък живот това, което появява се в главата ми, да успея да го направя. Абсолютно луксозно занимание за луксозни хора. Да. Мисля, че в нашето време да се занимаваш с нещото, което не разчиташ да го купи някой, а просто да си правиш нещата, защото искаш да ги изкараш, това е лукс. Наистина лукс. И аз мисля, че повечето художници, които по този начин работят, го осъзнават. Има много работи, направени в сферата на съвременно изкуство, когато съм приела големи инсталации, нали, които са скъпоструващи. Това може да се види в моя блог през годините. Аз винаги съм работила така. Работя на някаква друга работа, която е по-приложна художническа работа и същевременно отлагам пари, даже винаги отделно имам. Това са ми пари за изкуство, никой да не пипа. Всичко съм финансирала почти сама. От 81-а година България ми стана втори дом. Вече я толкова познавам. Няма как, аз съм българска художница, родена в Украина. Това са моите три автопортрета, които правих за проекта «Наш музей на диванните войни». Три различни националности и етноса. Тук съм украинка, тук съм рускиня, тук съм българка. В тези портрети важното е текста. Хората, които седат в интернет, когато искат да изразят враждебността си към някаква нация или към някакъв етнос, те използват тези думи. Много ми е интересно да изследвам езика на омразата. Как се заражда, как се появяват самите думи. Най-ярките от тях, най-ужасните според мен, както идея, съм ги сложила вътре, като част от този пейзаж. От много години правя по един автопортрет всяка година. Като винаги подхождам така, че той по някакъв начин акумулира всичко, което се случи през годината. Или поне да отразява най-важното нещо, което ме вълнувало. Тази работа е 17-та година я направих, когато някак си преосмислих нещата. И двете неща са вътре в мен. И София, и Харков. И аз винаги съм така между тези две духовни явления. Но в крайна сметка това обединява с това, че аз просто съм един художник. Създавам нещата, свързани с живота ми в България. Това, което се случва тук. Защото ми е по-естествено, по-вече нормално. Всичко ми е тук. Интересувам се от това, което по някакъв начин витае в обществото и ме тревожи, нещо, което така ме обсебва. По някакъв начин. Чувствам се като мембрана. Това е една серия, имаше три постера, където аз рекламирам различно бельо и същевременно приготвям кебабчета, баница и шопска салата. Феминистка съм от гледна точка на това, че трябва да следиме като общество и да продължаваме да изкореняваме нещата, които са някакво неравенство между полове. Така. Това беше темата трафик на хората. Направих одеяло едно с шарки от реклами от публични домове. За български момичета, които се предоставя на чужденци. Не знам дали ще се вижда. Опа! Дали ще се вижда. То от тази серия, БГ Сувенирс. Облякох момичета в едни дрехи национални, народни и е такъв. Тук можем да го сложим красиво. Тук важното е, че като минаваш,
така, и тя той облечена, той са облечена. Напоследък имам малко по-философски неща. Интересувах се от исторически личности. Имам цял цикъл работи, посветени на големите вождове. Концепцията ми беше, че използвах едни картички, които в Европа са били много актуални през 19-ти, началото на 20-ти век. Едни такива картички любовни. Като обърнах една картичка, видях, че това е 17-та година. Нали? Цуни, гуни, там всичко е прекрасно. Любов, обаче това е години на най-големите потресения просто в света. И си направих този паралел какво се е случвало и някак си се свързах с диктатори и това, което те извършиха като геноцид прямо човечеството и личните им пристрастия, кого обичаха, какви предмети дори обичаха, какво всъщност, къде беше насочена тяхната лична любов. Това за мен е запълване на една празна ниша, как обществото ни се отнася към жената. Защото когато ти правиш някакъв сувенир, в който с голи цици нещо се отваря или там нещо подобно, това има някакво отношение към жената. В този албум съм събрала картички, които правих. Купувах такива различни предмети. От сувенирна промишленост, от нещо от бита. И правих картички. Купувах ги по разни пазари. България и после в чужбина почваха някои приятели да ми пращат. Това е кукличка, понеже имам раздел куклички към музея. И това е кукличка, която купих в Приморско. Това е един също много сладък сувенир, офис сувенир. Като правиш така с химикалка, тя издава едни звуци. И аз обичам да събирам тези предмети пак като наблюдател. Аз не съм някакъв, който раздава правосъдие. Аз като музеен работник ги събирам, подреждам, класифицирам, подписвам и нищо друго. Така. Моят живот само едно забавление, нищо друго не правя. Истината е това за мен. Просто се забавлявам. И така. Нещата, които правя, трябва да говорят нещо на хората. Те трябва да казват нещо. Всяка работа трябва на нещо да каже на човека. Моите работи не могат да се слагат в хола. Не знам за кого са предназначени, не знам кой ще ги гледа и кога и за какво, но важното е да ги направя. Ето това е. То е твърде луксозно, защото има твърде малко хора, които мислят като мен.